Толкова съм красива и бяла и черна, щастлива котка. Но аз не знам какво да правя, където съм щастливата котка. Мама, къде? Това къде? Какъв е този строеж? Трябва бързо да се скаря. Аз да го заставя ли? Защо имам пъпка в цвака? Да, не съм алергична. Чих! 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 Ай, съм настинала. Но какво да правя? Да отида до... Мога да взема едни хапчета. Но забравих, че съм алергична към папника. Че съм на път и болна. Болната котка. Как съм болна котка, като не мога да изляза? Ще се обадя на моя приятел. Вей, какво искаш от мене? Да не съм в супермаркетът. Аз съм. Как? Казах, че си настинала. Ма защо си настинала? Как си настинала? Какво има с пъпка цвънка? Спокойно ще отида за едни хапчета в мола. Чао сега. Али? Ма ти да не ми вземеш бреха, да се объркаш. Както пена път си взех една дреха малка и приличаше на ханчи. Отиди в мола там да намериш хапчета. Чао сега, бай-бай, хубава вечер. И вечер да си пожелаеш хубав успех за нова година, когато стане. Защото аз утре имам имен ден. Добре. За сега. Чао. Да си видиме след другата вечер. Бай-бай. Го.